Коя си ти? Знам ли? Знам ли, че няма да извадиш нож? Моля. На 13 години кола е сгазила баща и пред нея. Не съм направил нищо лошо, не се приближавайте. Ще викам. Грях и изкупление. Не казват какво искат, нито пък какво не искат, защото тяхната смърт е и нашата. Ало, тук става нещо, не те чувам. Аз вече я чувам. Музиката. Много е красива. Затвори си очите. Не се качвай при мен! Махай се от мен! Махай се! Тя предлагала ли ви някой път да летите? Как да летим? Като птиците. Виждам, че сте сам. Сам. Какво е станало с нея? Нали ти ми я изпрати? За какво ти беше тя? Не разбирам. Къде?